Здравейте, аз съм Адам, аз съм от Унгария и аз съм на 16 години. Адам идва в България от любопитство към страната и културата ни. За възможността да живее в чужда държава и да изучи нейните език, история и традиции, научава от свои приятели. My friends in Hungary told me about this organization and they are also on an exchange year in Finland and in Denmark and I decided to come here. В средата на август той и още 6 негови връстници пристигнаха в София на учебен обмен. Те идват от Унгария, Дания, Германия, Австралия и Мексико. Учениците ще живеят в български приемни семейства в различни краища на страната. Децата ще изкарат една учебна година в местните училища и ще се обучават наравно с българските ученици. Програмата на обмена започва с задължителен курс по български език. Тази година 4 от децата се обучават по метода на сугестопедията. Веднага след тяхното пристигане започнаха да учат веднага, просто на следващия ден. Трудно им беше да се адаптират към страната, към семействата, в които са в новите приемни семейства. И така в общи линии първата седмица им беше доста сложна, но в последните седмици доста добре възприемат нещата, които им предаваме. Самите те се чувстват доста комфортно с български език. Децата учат езика с помощта на изкуство, игри, любов и свобода. За 3 седмици учениците вече са натрупали базови познания по езика. Адам все още не знае много за училището или програмата си. Той обаче няма съмнение, че ще се справи и очаква началото на учебната година. I'm gonna study here in Sofia, so I'm gonna stay here after the language course. We're gonna study just normal things, what the other students learn here in Bulgaria. Аз съм Ива. Аз съм от Дания. Ейва вече е идвала в България. Когато в училище й казали за обмена, тя веднага кандидатствала. I was here for 3 years ago and I really like the country and I would like to stay in a very different country to try something whole new, just to see what kind of other countries there are in the world. Учениците са доволни от метода на сугестопедията, създаден от българския професор Георги Лозанов и напредват бързо. I like it very much. Yeah, it's more productive because we don't learn grammar and words. We just have to read texts, and it's another kind of learning, but I think it works. I like it very much because I'm not so good at learning, but in this way I feel it's more easy to remember things. За краткия си и натоварен престой в София, децата са успели да разгледат някои от забележителностите на града. We were on the first week in Vitosha and I really liked it. And I saw a lot of famous things in Sofia. And I'm gonna stay here, so maybe I'm gonna see more. I saw some waterfalls yesterday. It was very interesting. And I've seen a lot of churches. От години Сдружението за международен ученически обмен Младеж за разбирателство в България осигурява престоя и обучението на чуждестранни ученици в страната ни. Идеята е децата да получат пряк досег с местните култура и бит. За 11 месеца в чужда държава учениците създават втори свой дом и разширяват светогледа си, научават се да бъдат по-самостоятелни. Организацията изпраща и български деца с граница.